Имам добри новини. Познайте кой гост може да се оправи с чудовище, без дори да се изпоти. Аз съм. Очевидно съм аз. Името ми е Хаос Соник, като обикновен Соник с двойна доза чар и без слабостите. Прекрасно те разбирам! Дори не искам да споменавам паркоместата. Винаги са така малки и едва се побирам в тях. Ще изпереш ръкавите пред собствения си ученик! Ти не живееш според принципите на потника! Ти си просто един роб на системата! И вече не се нуждая от теб! Живот в потник! Обичам потници. Добре, новак. Получавате моята благословие. Но не забравяй, Робин. Нараниш ли сестра ми, ще нараня теб. Ясно? Ясно. О, леле! Да не е старият ми враг Дан Дикс, който загуби миналата година и душата му направо излетя? Стив! Оставих ви да спечелите. О, не, аз потъвам. Спри да превеждаш, помогни ми. Гъл, ах, давя се. Лавачко! Ей, Джей! Искам да ви запозная с моята приятелка Китолина! Китолина ще ни преведе през синята лагуна, но и трябва много енергия за толкова голямо пътуване. Хе-хе, хора! Чухте ли това? Обича приятелите си. Кажи ми тогава, зайк, какво им е толкова хубавото? За това, че ме събори в топлото сирене. Стоплих се след като ме събори в преспата сняг. Йоделе, хе-хе! Аз, имам странен смях. О, приятелю Нейт, това си ти! Аз си мислих, че пак я зная. Ира, създание, родено в кълта и опетнената растителност! Ето е тук! От новия Как да си дресираш дракон идва беззъб с яростен плазмен дъх. Впусни беззъб в епичен муркащ полет и освободи гигантските си крила. Лети с него и отприщи плазмения му дъх. Новият беззъб с плазмен дъх и колекцията дракони викинги от Как да си дресираш дракон. Търсете в Хиполен. Най-накрая! Готови ли са? Бластерите Екшот Хайпергел тук са! Впечатляваща, огромна, огнева мощ, интензивна скорост и никакви следи. Кой да бъде? Всичките! Бластерите Екшот Хайпергел!